Еба ръчка да я върти хубаво. Хайде, чиня той, чиня. Давай, там ги очисти. Дидо, внимай, ще бъде само мелегът пак. Давай, там съм ги изчистил. Това от миналата година, да, ще не знам кой е станало. Нещо не ми харесва. Ще се ударят. Се ударте, ей! Вие да се правите на този, бе. Къде е? О, петката идва, петката. Това петито ли е? Да. Къде е старата ми кола? Гледай какво прави само. Ще се ударят тия, няма да ей! се развини. Дидо! Кажеш да Дидо да излезем оттам. Като го знам къв шофьор е. Дай. Та ще удариш вратата, отири вратата. Та ще свали вратата. Точно кара се изпи. Кой е? Дидо ли е? Що те е слаб шофьор? 5 пъти съм му казал да не кара се изпи. Знам е та такова... Кажи си. Седана нямало такова количество на пардон. Без... Нямало... Папа му свирнах. Той няма. Добре. Научил се! Дидо! За Белвекен си готов! Яла. Здравейте, групата! Пете, аре! Здравейте! Почуе се. Пали огън! Идва Жорето с 5 кила суджуци. Не знам, бе, че се дава да повърне. Браво! Айде, ма, това ще свърши. Ударят те. Това. Идва още някой. Стига! Браво! Дидо! Да ти стисна ръката, моето момче. Научил се. Касна ли? Лъкова маста. Ръката научил се. Това Форестър да не стиза, казах му на Жорето. Казах му да не стиза. После ти ще ударва. Виж какво направихте. Ай, кана метка на вата. Защото нямате двамата деца, затова изрубихте игрищата, нали? Нашия се... Бошко, Да. хайде бе, къде ти е Форда? Форда беше събарен тук. Ето тук, като застана до тук беше, брат. Ето е там до мачелия. 4 по 4 е само. Защо няма в града?